Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Добър хран за вкусни и здравословни рецепти. Аз съм Калоян Гичев. Сега ще ви представя рецепта за майонеза. Майонезата ще направим от слънчогледов тахан, ябълков оцет, може и с лимон, който иска, но тогава малко повече се усеща вкуса на слънчогледовия тахан. Чиста вода и по желание 1-2 склитки чесън, може и някоя друга подправка според желанието, примерно сушен копър, може също да се сложи с миндух, най-различни варианти. Знаете, в Доброхран предпочитаме да използваме мазнини, които не са отделени от контекста. В случая слънчогледовия тахан не е олио, ами е такава консистенция с млян слънчоглед, в която всички онези хубави неща, които иначе се отделят в триците, присъстват и тук, за разлика от екстрахираните мазнини, в случая слънчогледово олио. Случай, който имам предвид, нашия случай е друг. Сега, добавям ябълков оцет. Трябва да знаете, че този тахан ще поеме доста вода и доста ябълков оцет. Наливам и започвам да разбърквам. То ще се сгъсти. Ще трябва да добавя още и така, докато стане една доста бяла майонеза. Но, ето, вижте, сгъсти се сега. Колкото повече бъркам, ще става все по-гъсто. За да си улесня, да не бъркам на края чесъна, го слагам още сега. Виждате, стана гъсто. Слагам още ябълков оцет. И малко вода. Какво е съотношението ябълков оцет-вода? Ще трябва за домашно всеки, който реши да направи тази майонеза, да провери. Може би още съвсем малко оцет и съвсем малко вода. Ето, виждате, нашата слънчогледова майонеза вече е готова. По желание може да я направите по-течна или по-гъста. Ние сме заснемали подобни рецепти с сосамов тахан, но там се усеща повече сосама. Исках да ви покажа и този вариант. Надявам се да ви е интересно и полезно. Всичко най-добро и до нови срещи!